И здравейте, подобит на YouTube, аз съм Кирбеги и днес явно ще направим ревю на ето този доста готин сървър на Илана Крафт. Не влизат много хора вътре, но кажи това бая. Вижте го този. Добре, и нека отим пълна Survival, Hardcore и нека отим пълна Faction, където доста ми лаги на мен. Поне на мен ли? За другия. И да, ето го всъщност това. Сега ако ще ми засича, когато стигна до там. После. Да, виждате че с почти 20 FPS играя. Да, тук някои команди са позволени за юсерите, като например блокчетата да си ги слагате на главата. Ето хат. Кога почваш новия клип? Да, после. Да. И да. Бе, това беше Survival. Да, разбира се, има PvP. Бе, по-добре мисля да ходим на лаповете. Лап спаун. Случваме на спаун. И нека отидем сега на Games, които са Survival Games. Ето го мапът. Какъв е? Ела да снимаш. После ще снимам клипчета. После. Това е TNT Run и Skyblock. Нека ви го покажа. Малка част от него. Да, аз не мога да вляза, честно казано. Нека отидем сега на Creative плотовете. Да, това са всъщност... Това е всъщност креатива, за да си направите плот, просто пишете PS Auto или плот Auto и готово, но аз имам. И нека отидем сега на PvP-тата, които са не много. PvP, обикновеното PvP. Добре, сега сигурно ще ме махне. Не, да, махна ме. Няма да мога да ви го покажа. Съжалявам много. Ето го PvP-то. Чето PvP, виждате, тук има диамантени брони, каски, мечове и т.н. Тук лъкове, стели, тук енчантове, да си ги енчантвате. Тук позион, стект и... всъщност ето го мапът, какъв е. Да, готини. И нека сега да отидем отново на спаун и да отидем на лаповете, които има. Нека отидем на лап Crates. Да, това всъщност представлява един ключ, чрез който го натискате върху този чест и взимате най-различни айтеми, като например, ако напишете вод, вотвате за самия сървър. По ето този начин натискате тук Yes и след малко лап доп пати. Да, това всъщност е евентът, който чупят честовете и падат долу айтемите. Това е доп патито. Лап енчант е най-обикновен енчант, който, да, ето го, най-обикновен, малък, скромен, но служи поне за нещо. Лап End, на който мисля, че имаше PvP, не съм сигурен. Тук някакви айтеми са оставили. Виждате, това ми е на главата, както виждате.
Тук някакви главички има. И да, лаб. Нека отидем на следващия лаб, който е Faction. Аз всъщност ми го показах Faction. Идея. Това всъщност е... Тук взимате една книга, нали? Колко айтем имам само. Натискате и ето една книга. Примерно... Набавете повече служители шефи по-лесно. И някаква идея за сървъра. Тук може да дадете книга за сървъра, като вземете книга от табелата и напишете идеята в нея. След това пуснете в хупа и ние ще я прочетем. И съответно, ако им хареса на тия оунерите там, ще може да я изпълнят или нещо такова. И да, това е някакъв лабиринт, който не съм стигал до края, но ще направя клип лабиринт в този сървър. Готин е сървър, честно да ви кажа. Лабиринтът... Да, не знам какво всъщност спечелите. Ще се опитам някой път да го мина. Добре. Лаб... Не... Да... Това е лаб, не да... Доста ми засича. Да, и тук също има PvP. Лаб... Парко не съм показал. Ами да, only for event. Това всъщност... Този джъмп е само за евентите, тогава се използва. Иначе ако го минете, нищо няма да спечелите. Аз съм стигал до края, но не на евент. Знаех се, че ще има някаква награда, но ако отидете ето там на младшия евента, има едни честове, които... Тъй честни, в които няма нищо. И да ги отворите, няма абсолютно нищо. PvP, Shop, не съм ви показал единствено. Той се състои от няколко етажа. 4 са етажите. Сега ще ви покажа голния етаж, където се продават някакви неща. Малко ще е дълъг този клип. Ето и последния етаж. Shop. Чакай, Skyblock. Може да отидем да ви покажа Skyblock. Да, ето всъщност как изглежда Skyblock. Тук правилата, прочетете си ги. Да, готино е. Влизайте в сървър без да мислите. Ще отидем всъщност на PvP-то да ви го покажа. Готино е. Той е почти също като PvP-то. И да, ето го. Някой само да не ме убие. Shop. Skyblock. Тейт. Тейт всъщност това е... Разменяте си неща с приятел. Пълно той влиза... Аз влизам ето тук, той влиза там и пълно тук си менкате неща. Кой са? Заповядай малко айтами. Че не ми трябват. Да, всъщност... Ако беше от дърво, нямаше да бъде хубаво, защото ако хвърлите айтем, никой нямаше да може да влезе. И последния лаб YouTube. Добре. Ютубърите, ето ги всичките ютубъри, може да сетим. Кога почваш новия клип бъде? След малко. Само да свърша с тоя. Ето това е единствения вид, който си закупил. You can... But must vote. Всъщност това, можете да вотнете 15 пъти и можете да станете ранг. Не, дай си канала. После. Това е хостът, който е Тим. Долна. Другия е Викотен МС. Ония е Астала.
и админа е Толкус, хелперът е Айвинг Кантус. И да, това за сега ще бъде от мен този клип. Влизайте без да мислите в този сервер, IP в описанието и